Здравейте, приятели на Мисля футбол! Добре дошли в най-новият подкаст от нашите подкасти. Започваме след секунди. И така, добър ден отново или добър вечер, зависимо с кога ни гледате. Подкаст, който записваме за първи път от няколко месеца. Обичайните заподозрени сме тук и сега ще се представим. Както казах вече, Владо съм аз. С мен е Иво Младенов. Здрасти, Иво. Здравейте и от мен. И Алекс Стойчев. Здравейте, момчета. Привет и на всички наши слушатели, зрители и читатели на Мисля футбол. Така. И сега тези тримата ще говорят умности за българския футбол основно. Както знаете, наскоро уточняваме, че правим този запис на 21 март. Честита пролет, между другото, на всички. На 21 март, когато измина вече почти седмица от поредният фарс, може да се нарече, поне по моите разбирания в българския футбол, а именно последния изпълком, на който вярвам всеки, който е достигнал до нашия подкаст, знае какво се случи, знае каква е ситуацията в момента, каква е промяната или не промяната. Личи си какво е моето мнение, нали, от начина, по който говоря, но разбира се, ще го обсъдим. Всеки един от нас ще каже всъщност какво мисли за ситуацията и за българския футбол като цяло. Така че, да, готов съм да дам думата на всеки един от вас, Иво или Алекс, както прецените, който би искал да започне. С конгреса е малко краля е мъртъв да живее краля. Успяхме да махнем Бой Михайлов, той вече не е президент на БФС. И се оказа, че май пак ще е президент на БФС, просто вече в сянка. Въпросът беше дали ще е чрез Георги Иванов Кон, за който спечели конгреса, или чрез другия кандидат. Не, мисля, че сега ми скочи името от Мишо Касалов ли имаш предвид? Красива ситуация. Ювелирно изпълнение, 235 гласа. Все пак класа притежават тези състезатели. Няма да им го отречем. Това е наистина ювелирно изпълнение. Да. Алекс беше написал една статия точно за Гонзо, точно да. Когато това бяха размирните времена. Това си мислех сега и да спомена, защото наистина аз малко по-лично го приех това с Гонзо и както нашите читатели, ако са успяли измежду всичката помия, която се изля покрай протестите, драмите с водното оръдие, средните пръсти на легендарната ни седмица Костадинов. Той ред на мисли, наистина много лично ги приех нещата, защото от един път, при положение, че от 2010-та, че Гонзо се занимава е извън терена, занимава се с треньорство, директорска дейност, каква ли не друга административни постове взимаше, било то в Левски, в Черно море, да ме прощават, ако пропускам някой друг клуб или организация. И от един път се озовава в БФС, при положение, че през всички тия години от 2010-та насам той критикуваше БФС, айде да използвам тая по-мека дума. Имаше сериозни разправи с изпълком, с президент, нападки по медиите, интервюта и накрая хоп, кацна като по поръчка на тая позиция. Той реално какъв беше по времето на Боби? Там с националните отбори или нещо отговаряше? Да, отговорник за националните отбори нещо беше. Да. Така. От един път, е така от нищото, плюеш срещу някакви, един път ставаше един от тях. И това аз го приех много кофти, ми стана много тъпо, Знаем, спомняме си и другите там му изяви след там на един мач в Разград от сърбите ли паднахме тогава, или какво беше, 2-2 ли беше, там където се разправяше един феновен на Черно море. Особено някакви имаше такива щуроти. Да, точно в Разград беше мача, но мисля, със Сърбия нещо имаше драма в последните минути. Точно, да, стана някаква драма и се изпокараха някакви разправи, щуроти и да го видят в такава му светлина за мен беше, меко казано,
нелогично, неприятно. Като фен и като човек не се почувствал добре. Той е Гонзо, както и в статията. Както и в статията заявих, извиня, ще прекъсвам, но той Гонзо не е моят любимец от детството. Сериозно го казвам. Не мога да повярвам какво е чудовище, защото за мен той вече е чудовище, няма нищо общо с себе си. Много е възможно, нали, защото чакай си структурирам мисълта. Първото нещо, което ми излиза е съответната липса по-скоро на образование в този човек. Тоест той има някаква природна интелигентност и очевидно е имал талант и хъс за футбол, което го е направил човека, който е. Но това в никой случай не е гаранция, както и предишните управници, нали, го доказаха. Те бяха много по-добри футболисти от тези, които в момента се бориха или някои от тези, нали, или спечелили съответно. Но това отново не значи, че са добри управници или че въобще са искали съвестно да си вършат работата, защото аз си мисля, че в голяма степен предишното ръководство, нали, малко се отклонявам, ама има едно нещо да искаш ти да го свършиш, но да нямаш акъл. Обаче ме струва, че те даже и не искаха. Просто искаха да си усвояват там съответните средства. Точно тук на усвояването ще захапя, тъй като всичките тези приемици от отлагането на Конгреса през пускането на оставката на Бойко Михайлов след матча с Англия, пък после оттеглянето на оставката, сега пак пускането. Това значи, те са отвоили всичките тия така номерца, да се каже, административни тънкости, но просто го нямало желанието да вложат тази енергия в нещо положително. Лечков обясняваше как сме осигурили всичко на националите, хотели, самолети, обаче не се изкорениха главните проблеми, именно съдийството, изискванията за отборите, да има някаква ясна политика и стратегия, която да се следва. Всичките тези неща просто си останаха както преди, просто се смениха тези, които са на хранилката, така да се каже. Иначе едва ли нито Гонзо, примерно, нито Бербатов и екипа му имаха някакъв управленски опит, но плюсът на Бербатов беше, че сякаш той изглеждаше като промяната, която се очаква. Най-малкото човек с желание и поне видял как се случват нещата, както и хората покрай него. Нали? То няма как един човек да бъде всичко. Обаче, извинявай, просто видях, че Алекс се включи пак и се разсеях. Имаше хора покрай него, и, нали, не само те тримата, които, освен че ще бъдат лицата, но и екипа на Вербатов, доколкото знам, е бил с хора, които практици, умеещи всъщност да извършват съответната дейност. А не просто да си говорим, да си подхвърляме някакви там амбиции, някакви планове, някакви неща. Да са менеджери на топ компании. Въпросът беше, че се очакваше промяна. Боби, Лечкото и компания бяха усвоили всички административни тънкости, значи това се случи процеса, нали, на поемане на длъжностите, но промяната нямаше. Да. И тук мисля, ако се върнем към Гонзо, защото ни... Ой, извиня. Че Бойко Михайлов много добре финтира момента за промяната. Преди няколко месеца беше абсолютно сигурно, че дори Магаре да се кандидатира за президент на БФС, ще да бъде избрано пред него. Но къде с протакване на изборите, на Конгреса, разбира се, къде с изключване на клубове, които обявиха ясна подкрепа към всеки кандидат, различен от неговите, той си поставя просто победата. Да, има го това. Може би просто за тия няколко месеца са били... Аз все още си мисля, че тя е толкова архаична тази система, че дори не изисква някакви огромни усилия. Просто се свързват там с тези, може би малко ги заплашват, може би малко им дават някакви... И аз не знам какво там, някакви екипи или топки или какво банкет ли им правят. Да, но това той пак го направи. Ако не се бъркам, мисля, че преди да стане Бойко Михайлов президент на БФС,
по клубовете са били може би наполовина по-малко, които имат право на глас, сега са близо 500, ако не бъркам. Вау, наистина. Защото... И това е чудесна тема за разследване журналистическо, примерно да се види, ама това изисква страхотен ресурс, си представям. Съвсем така повърхност погледнато, Гонзо взе с 235 гласа, Дърбатов мисля, че имаше 180, ако не се бъркам. Другите кандидати имаха от 10 гласа, като прибавим и 140-те изключени преди Конгреса. И мисля, че на 500 и няколко отиваме. Да. Ако Алекс мисля, че си на мют, я виж. Можеш ли, понеже? Сега как чувате ли? Чуваме те, да. Иво хубаво спомена темата за изключените клубове и сега малко под сурдинка. Не знам дали други... Така да, под сурдинка го знам това. Аз не знам дали други медии ще имат смелостта да го кажат, но ние от Мисля футбол не сме такива, не се крием, не се страхуваме. Пак ще има изключвания на клубове. Доста клубове са, как да кажа... Разбрало се, че... Тези, които не са подкрепили новоизбрания президент, ще търпят някакви последствия. Дали ще стига до санкции, до изключвания, точки и така нататък. Приемите са безброй, които могат да се приложат, но факт е, че ще имаме отново изключени клубове. И това трябва да го следим, според мен, като тема и в публичното пространство. Твърде вероятно е скоро да излязат и такива неща. Да забравяме това, че има и натиск по други канали, например съдийство. Дори да не те изключат от структурите на БФС, стига цял полусезон да ти свират на криво, както се казва. И другия път се замислят на Абсурд да направиш нещо. Така е. Ще ти променят мирогледа за отрицателно време. Да, много. Да, пак безкрайна тема. Искам да се върна към Гонзо обаче, защото тия захвана, аз уж тръгнах да допълвам към тази тема, обаче се отнесох към някакви други неща. И това, което ти каза, говори единствено, а именно, че Гонзо първо беше срещу тези хора и изведнъж приседна там. Тоест, това още от тогава, когато се е случило, нали, не знам точно годината, когато той започна да взема някакъв пост в БФС. 2 години има. Поне. Да, очевидно, в смисъл, очеизвадна демонстрация на това, че този човек няма морал, няма някакви твърди позиции, зад които да стои и така нататък. Просто явно си е търсил, нали, човека, не знам дали не го обвинявам, защото когато правиш тези неща на толкова високо ниво и страда цялата реално държава, нали, футбола в нея, не самата държава, но може би има някакво място за обвинение. Не можем да си затворим очите и да кажем, нали, всеки си търси хляба и така нататък. Защото да кажем, че тази позиция е била много по-добре платена от предишната му. Но не знам, трябва ли да пристъпиш всичко, за което до вчера си говорил и си се борил, за да отидеш на съответната позиция. Та, ако гледаме това и комбинираме с факта, че човека не е особено образован, плюс това как си чете обращението, нали, на самия конгрес, а пък този конгрес, ако отворим странична уличка, това изглежда се едно някакво събрание на партията от Байтошово време, където е толкова, то мирише на нафталин, толкова е, не знам, в смисъл, някаква структура, която, нали, цялото БФС, то е някаква структура застинала във времето. Не знам, може би това е такъв като знак, нали, как въобще нещата се случват там. Тия хора имат ли въобще идея, нали, за възможностите на сегашния свят, как може да се прави и така нататък. Щом избора на, нали, не само избора, а това събирането, официалното им събитие, нали, за годината, което е изпълкома, бива провеждано по толкова такъв архаичен начин. И не знам къде отивам всички тия разсъждения, така че да, разочарован съм, мога да кажа.
Ами, аз нали, тръгнах с тази тема, че Гонзо беше критикуващ БФС и реших да го подкрепя с материали. Ето сега гледаме колегите от Топ Спорт. Пишат Гонзо през 2014 година. Ако трябва да гледаме какво прави Борислав Михайлов, всичко е трагедия. И продължавам с цитирането надолу. Той тогава в качеството си на менеджер на Левски, каквато и да е била тази позиция, защото в България такова нещо няма, но според мен, но както и да е, това си е мое лично мнение. През 2014 Гонзо се е изказал против централата и в частност президента Борислав Михайлов. Боримиров е напълно прав и Борислав Михайлов да не му говори да си гледа школата. Ако трябва да гледаме какво прави Михайлов, всичко е трагедия. И в детско-юношеския футбол, и в националния отбор е трагедия. Футболният съюз не прави нищо, с което да подобри състоянието, а в същото време прави неща в ущърб на грешка. В ущърб на клубовете, прощавайте. Те действат на принципа проба-грешка. За какво им беше създаване на първенство за футболисти до 21 години? Недопустимо е президентите на футболните клубове да са в изпълкома и да дърпат чергите към себе си, само разбирачи са се събрали там, не може те да взимат решенията, продължи ядосаният Георги Иванов. Край на цитата. Така да. Да. В смисъл... Това е една от много не мога статии. да коментирам, да. Едно от многото му изказвания, но пак отиваме на това, че просто той си се, ако можем образно да кажем, се катерил по някаква така стълбичка, да кажем, и в момента е на най-високото стъпало, може да се каже. Макар и като някаква пионка, каквото е общото мнение. Нали, смисъл, тук сме, общо взето сме на едно мнение и сме... Нали, абсолютно прозрачно е, че Гонзо е поставено лице. Да, едва ли някой вярва, че Гонзо синдикално нали, се е кандидатирал и убедил реално, хората, които са дърпали конците, извинявай човек, хората, които са дърпали конците до сега, просто ще продължат да го правят, но няма да е Боби отпред. Нали, как така изненадващо 30 на дни преди Конгреса той реши, че ще се кандидатира. Ние почти нищо не видяхме от неговата кампания, обикалянето нали, по страната, както правеха Бербатов, Мартин и Стилян, даже и дори другите кандидати. Аз виждах поне по социалните мрежи, че и Георги Градев и това другото момче, което се изказа на Конгреса, забравяхме името да ме прощава. Да, той имаше добри идеи, добри изказвания. Той също видях активност от него, докато при Георги Иванов сега дали е останала скрита или активността е била под формата на софри и други неща, не можем да гадаем в момента, но нали нещата нека си изненадващо. Ето го човека, прас и масово гласуване за него. Да. Нали, шокиращо дойде на повечето хора, които наблюдаваха Конгреса. И тук си мисля обаче следващата тема съответно, че си заслужаваме съдбата пък. Защото тия клубове, ако не са били толкова малодушни и ако са решили все пак да гласуват за Бербатов, може би в момента, ако естествено нали, минат всички юридически хватки и така нататък, обжалване на конгрес и каквото там. Да не забравим. Да, има все още срок за обжалване. Така, но все пак щяхме в момента може би да имаме нов президент, нали, евентуално. Тоест, все пак е било в ръцете на клубовете. Все пак имаше гласуване, все пак ти си взимаш бюлетината и пишеш, така че всеки един си е преценил явно какво да направи и са избрали това, което са избрали. Това е едното, което ми се върти, мисля, а другото... не каза ясно, че е против Боби Михайлов. Не, нали, вече Боби Михайлов не го споменаваме, но Гонзо или статуквото, така да се нарече в ПФС. На предния конгрес, ако не се бъркам, ЦСКА София мисля, че издигна дори Бербатов като кандидат, но на този нито от Левски чухме, че търси промяна, нито от ЦСКА чухме, нито от Лудогорец чухме. Да. Никой от грандовете не даде тон.
Аз Сираков, ако не се лъжи, излезе като някоя мис свят каза, Левски се гласува за Левски и така нататък. Но усещате ли колко е малумно това изказване? Левски ще гласува за Левски. Да. При положение, че идват мачовете, идват дербитата, идват какво ли не, ще се почне едно голямо реване от съди, от съдински назначения, от комисии, дисциплинарни, наказания, глоби и пак същото. Всеки Левски реве, когато срещу него, но иначе всичко е окей. Така, в момента, в който трябва да дойде с извинение яйцето до газа, нищо не правим. Стоим и чакаме и хвърляме някакви такива подмятания, които са ни в клин, ни в ръкав. Добре, Наско Сираков иска да каже какво? Че Левски, ЦСК и Лудогорец и пловдивските отбори, включи и Черно море, са безгласни букви или какво? Техните делегати не могат да излязат? Аз мисля, че ако тези отбори бяха излезнали с някаква твърда позиция, именно. Те имат такова влияние, че щяха да повлекат просто тая голяма бройка, защото ясно е, че елитните отбори са колко? 15-на в първа лига и още толкова във втора. Да, така че, общо са 400 и колко. Тоест, основната маса отбори са аматьорски. И В група, да кажем. Клубове, да. Така че, ако ти си отбор от Пловдивска област и Локо Пловдив и Ботев Пловдив категорично заявят, ние не сме съгласни, ние искаме промяна, според мен много хора ще си кажат, може би, щом тези отбори вече... Щом и тия се надигат. Да. Що да мълчим обаче какво? Явно той това го има, че статуквото го познаваш пък. В смисъл тези отбори, пак Локо, Ботев и така нататък, те са по някакъв начин на върха на... Това много смешно звучи, за България, ама на върха на футболната пирамида. Защото добре, да кажем, че се виждат отдалече. На върха на купчинката са те. Браво, нали? Обаче те все пак са на върха спрямо сегашното положение. Абсолютно. Даже чисто идеологически, нали? На самия конгрес ясно е, че Левски има същия глас, колкото и Ботев и Екиман, да рече. Но чисто идеологически, според мен, двата гранда софийски плюс пловдивските трябваше така да покажат на обществеността, че са против статуквото. Иначе с това мълчание така от време на време на 2 години ще изметем БФЦ, ще спим на палатки пред него, някакси колкото отбиване на номера пред феновете. Сякаш да. В момента, в който те трябва да говорят, те мълчат. Кой да има респект от тях? Защото нека не се лъжим, именно грандовете са най-облагодетелствени от БФС-то. Левски с всичките задължения към НАП, лицензии и така нататък. ЦСКА с шашмите, с стадиони, не знам си какво, отгоре дори няма ги споменавам с съдиите и кой още знае. Те са за цялото творчество вързани. Да, цялото творчество. Тези, които трябваше да поведат протеста, те бяха най-благодетелствени от това нещата се останат по-старому. И какво излиза, че промяната, извинявай, че те прекъсвам, промяната искат само феновете и тия, които ги боли за футбола. А клубовете и управленците им стоят и мълчат. На тях им е добре така. Много плашеше малко. Нали? Какво ще стане сега, ако дойде Бербатов или пък Градев или който? Аз ще мога да си правя моите схеми, няма ли да мога? Да. Ама въпросът не е в тия неща. Въпросът е тия хора, че квичат всеки път за едно и също и не искат това да се промени. Но те квичат декларации, какво ли не? Не квичат ли по-скоро за някакви такива злободневни неща? Съдията ги бил ощетил, там нямало засада, нали? Обикновено това са нещата, де се чуват поне според мен, поправете ме, ако не съм прав. Нали, т.е. за някакви най-минималните неща се дига шум до небето, защото е трябвало да биеш, пък си паднал. Ама, нали, защото ако мислим за БФС и така нататък, тук говорим, да кажем, нали, ако нещата тръгнат в различна посока, говорим за 5, 10, 15 години напред във времето, цялата структура на този футбол в България да се промени, да се обнови. Тоест, промени не означава, че измитаме сега всеки, който се занимава с футбол и слагаме нови хора, защото няма откъде тия нови хора, но просто да им се
да се подобри начина, по който работят, за да може АДЖБ нашият футбол някак си да тръгне на някъде, нали? Да не играем с Белис. Скоро. Кой ще каже, аз не съм доволен от това и това, при положение, че той 2 месеца назад има същото предложение. И тук някакси отговаряме и на въпроса, защо Гонзо от плюещ БФС и статуквото стана лице на същото статукво. Точно така. Примерно не, че Левски не вижда нередности или пък ЦСКА не вижда нередности. Въпросът е, че тези нередности, които те виждат, другите виждат в тях 50 или може би на 100% същите. Ма това са си факти. Само като се замислите, доколкото четох една статия, отборите, които участваха на конгреса, имат над 30 милиона задължения към НАП. Според мен даже тия, малка цифра. Малка, да. Малка е. Да не говорим пък... мисълта ми е такава, че Бербатов го каза. Все пак от него първо чух това първенството да се организира от профилигата, да се отдели от БФС. БФС да се занимава там с детско-юношески програми, с книги, пътя на таланта и така нататък, с каквото реално е работата, а профилигата да администрира първенството. Властта да си е в клубовете, както е в нормалните държави, те да си определят състава на комисии, тази съдийска, тази, дето налага наказание, сега ми избяга името, апелативната след това, дисциплинарната. Ами, това беше възможността на тези клубове да кажат, направихме го, окей, нали, порязвани съдята, порязват ни комисиите, така нататък, ама ние ги назначихме, ние ги избрахме и за това е така. Защото постоянно БФС-то виновно, той е виновен, он е виновен. Това беше възможността на клубовете да вземат властта в своите ръце. И съответно, както нали, голямата работа с парите, че няма пари и такова. Ето това също беше възможност на клубовете да поискат повече пари за телевизионни права, защото нашето първенство в сравнение с балканските държави се продава за жълти стотинки. В момента колко там? 8 милиона я има, я няма. От които реално до клубовете, в смисъл тия, дето и наистина имат нужда. Левски, ЦСКА и Лудогорец какво ги интересуват парите от телевизионни права? Те правят много повече от те не заработват ли така или иначе по-голямата част от парите? Как са те заработват, да. Нали, те са пропорционално, смисъл. Да, няма Крумовград да вземе същите пари. Бройката мачове. Да. Така да е. Нали, това беше реалната възможност на клубовете да вземат властта в свои ръце. И в смисъл оплакванията няма да спрат, това е ясно, но ще намалеят. И те трябваше да се съберат и да кажат, искаме това да направим, това да се промени, да има реформа, да налагаме млади футболисти в клубовете, да ограничим бройката на чужденците, да се вдигне качеството на играта, съответно всичко, което е наболява тема, което сме говорили толкова пъти. Това беше шанса на клубовете. И те го пропиляха. И те ще са си виновни за всичко от тук нататък, което ще последва. То ще си е същото. Честито да им е. Последваше, каквото е било до сега. От нашата трибуна, честито, момчета, сърбайте си по парата, вие си я надробихте. Да, аз и това не го много, защото ти го изкарваш все едно, ето сега това беше момента, ако бяхме в този момент направили каквото трябваше, всичко щеше да е добре. А не, това е няма активност стъпка. Да влади. Моля? Няма активност. Как да се направят стъпките, като всеки стои на едно място? Това казвам, че ако сега бяха направили нещо, от тая стъпка трябваше да последват още 100 други крачки, които евентуално да доведат до нещо, нали? Промяната не става само с това, пише там на личето. Извинявай, Иво. Нищо, добре си. Да. Идеята им беше, че... Давай, аз почивам. Разбирате се перфектно. Смяна. Ти си. Добре, айде, аз ще продължа. Идеята им беше, на тях очевидно им харесва, тъй като това, че Бербатов и Мартин Стилянов щяха да дойдат, те не е гаранция, че нещата дори след 5-10 години ще цъфнат и вържат.
но беше шанс да покаже, че това, което се случва от не знам с колко години насам, не им харесва. А вече от там нататък какво ще се Точно. случи, зависи напълно от съдбата, от бъдещето, което покаже. Но с този вод те показаха, че всичко до момента им харесва. И съдийството, и националните отбори, и бази, всичко си е окей. Българи юнаци. Много сладко. Да, точно така, точно. В смисъл, съгласен съм изцяло. Те, нашите българските клубове ще да продължават да ни дават хляб за такива подкастови и коментари с години напред, имам чувството. Една новина, която така и не срещнаха, даже специално не търсех, никъде по родните и по чуждите медии го нямат така издънката, мога да кажа на Гонзо, че за българския национален отбор няма да играе черни играчи. Което представете това да го беше казал президента на Немския футболен съюз или на FA, това щеше да е невъобразим скандал. Тук някак се потури, че този човек е казал това и после е президент на БФС. Чакай, той го е казал това нещо, че няма да играе черен човек, така ли? Да. Аха, да, сещам се. Това беше... Уау, ма кога това? Това не е било скоро, все пак, предполагам. Даже преди протеста срещу Бой Михайлов. Още представи, че първите мачове е нещо такова. Тогава го беше казал. Точно. Не знам. Поздрави от Лусио Вагнер, не знам. Тяго Силва, не бяха, да, въобще не бяха Вандерсон, Скоро Георги Пашов дори. Георги Пашов си е нашия момче от Гоце Делчев, да не сте говорили такива работи. Чистак, бърсак, невъркопченин си е. Мисля, че имахме и още един Фанга играеше, Стиви Джерард. Той е Джаспър. Джаспър също. Изпускаме го, ще го вземат нигерийците. Пътят на таланта свърши. Ще е интересно някой да му зададе сега този въпрос, сега като се президент на БФС. За черните хора. Държите мнението, че тъмнокожи играчи не трябва да играят в национални. Това е добро, да. Това наистина трябва да... Хубава идея, браво, Иво. Трябва да се попита в подобен случай. Добре. Изчерпваме ли се тук или искаме още да разискваме? Или да преминем плавно към... Мен ми се иска да се върнем на ключовата дума, която всички повтаряха като мантра. Промяната. Какво искахме ние под промяна? Това да си зададем като въпрос. Ето аз за себе си ще кажа, че иска да се промени настройката на хората, които се занимават с футбол. Тези хора да приемат, че футбол е най-вече бизнес. Бизнес, защото както го правят на Запад, както го правят в Щатите, само като погледна тук в статистиката на Лео Меси, той я няма 10 изиграни мача в Америка, но всеки един негов матч се превръща в страхотно събитие, което е с 10-торна възвръщаемост. Той играе веднъж или два пъти в месеца, но тогава приходите на... Как беше то неговия клуб? Интер Майами ли беше? Така. Като има един матч, направо по стадиона се пръска по шеловете, даже отвънка остават хора. И американците ни показват буквално как се прави бизнес. Защото Меси е една марка все пак. Както и да го погледнем, той си е емблема и американците в момента много добре го използват. Хем той не се затруднява много да играе, да се пренатоварва. Хем тези имат това, което могат от фенската маса и всички са доволни. Нашите управленци трябва да се научат на тия неща, че от футбол може да се прави пари. И защото футбол е една грамадна индустрия, която се въртят трилиони и окталиони, не знам какви числа вече от пари, то покрай тия араби цифрите постоянно растат всеки изминал ден. Това имах предвид да се настройката на тия хора да се промени. Защото те трябва да повярват в този продукт и да кажат, окей, това е нашия продукт. Ние трябва да го изградим, трябва да го лъснем, трябва да му предадем вид и трябва да го направим продаваем, за да може да го гледат на стадионите, да го гледат по телевизията, съответно да получаваме повече приходи от това, да има възвръщаемост на това, което инвестираме
и съответно нали, цялото колело да се завърти и за всички да има по нещо в тази пирамида или както Владо описа купчина с екскременти, която в момента представлява българския футбол. Настройката на тия хора е много важна, защото те отиват в тия клубове, за да направят нещо в смисъл на парче, нещо временно. Ще вземат някакви там тъмнокожи от Майна Сирайна, който излезе с Фесен, айде ще го продадем за няколко стотин хиляди. През това време правим някоя оговорка, защото схемата, така да се хване и за схемата, защо не да хванаха, че отборите са твърде много. 16 отбора в момента за нашето ниво са супер много. Аз пък гледам от друга гледна точка, че определено нали, от бизнес в България може да се правят много повече пари. Но мен лично повече ми беше така мечта, бих могъл да кажа, това да бъдат правилата за всички. Защото не може един Локо София преди години да го фалираха за мисля, че около милион задължения. А от друга страна Левски, ЦСКА, сигурно и Ботев, и другите така наречени големи отбори се толерират години за 10 и 20 много по-големи задължения. Отделно и Пирин е имал такива фалити, извинявам, че те прекъсвам за няколко стотин хиляди. То едва ли има отбор, който да не е фалирал за минимални сумички, които на месеца генерират в някои от големите брандове. Просто трябваше да има и правила и да се спазват. Аз на това се надявах при евентуално смяна на ръководството на ДФС. Да, Конгреса е място, където трябва да се правят и да се инициират и промени в устава. Защо нямаше и такива изказвания? Лицензиране, изобщо нали, да излезе еди кой си там от отбора на Горно надолу и ще да каже, мамка му, ние имаме пари да си платиме съдийските такси за още 2-3 мача и после ще събираме от хората или някой, ако даде пари от местния магазин, там някой селския големец, той ще плати таксите за мача и ще има мач. Какво правим? Наистина, това са нали, тия елементарните неща, които ги вълнуват тия хора, те не ги казват. А после се оплакват, че Съюза не се грижи за тях. Да го инициират, Исках много активност от тия хора. Освен Вили Вуцов, аз лично не мога да спомня някой друг да назовава нещата, ето това не ми хареса, ето това трябва да е има. Иначе всеки, нали, много е зле БФС, тук е какво си, там е що си, обаче излез си кажи, ето както Вили Вуцов, за едно и също наказание, футболист на Янтра, да речем, го наказват по един начин, Кран за ЦСКА го наказват по друг. За еди какво си нас не наказват така, другите го наказват. След скажи, ако дойде някоя промяна, ще се каже, ето това са им проблемите на хората, това трябва да решим. Иначе всеки е доволен, но какво никой не знае. Да. Май даже отива в... Тоест, дори само да си кажеш, почти не води до нищо. И то... Ето в България, ако тръгнеш да казваш такива работи, нито ще ти отговорят, нито ще ти помогнат, а само ще ти кажат колко си тъп. Примерно, нали? Това вече... Първата стъпка. Народна психология това вече, но това е друго. Отразило се, да, но по принцип това е правилното. Да, трябва да се казва, когато не си доволен, но трябва да се... Защото казването само по себе си не е нещо, по-скоро трябва да има механизъм как ти да се оплачеш. И този механизъм трябва да работи. Ако той работи, ако примерно те ощетят, нали, най-простия пример, ощетен си в даден матч, пишеш там до съответната комисия, комисията взима това предвид и взима решение. Нали, ако всичко по тази верига е честно, тогава нали, ти имаш основание за оплакването си, взима се решение в твоя полза. И обратното, нямаш основание, тогава пък се взима срещу тебе. И вече започва да работи наистина цялата история. А то винаги е, ти ще се оплачеш, ама понеже не си, нали, твоя клуб не е любимец там на местния, откъде го знам как се води, наместник на БФС. Да, там, и съответно, да. Или пък твоя клуб е някакъв там, трябва да спечели местната окръжна, съответно съдиите малко повече ще си свират за тебе и така. Нали,
те всичките тия работи, като се натрупат и създават това, как да го кажем, то е една такава атмосфера на защо да правя нещо, като нищо няма да стане като резултат от това. И то... Примирени са още преди да го свършат това. Не виждат смисъл изобщо. Ако не изкажеш критика, ставаш един вид част от проблема. Да, ти си съучастник на тези, които ребействат за това смисъл. Който изкаже против БФС, после го чакат тесли по един или друг начин. Обаче пък мълчиш ли, поне според мен нямаш право да се оплакваш от... Аз не виждам проблем за чисто такива организационни неща. Аз и докато те нямаше Влади, пък на Иво казах. Бройката на отборите в елитната дивизия. Защо това да не е въпрос, който да се обсъди на конгрес? Как би могло да се обсъди? Защото това е... Тоест, за да се обсъжда нещо... Не, то може да се обсъди, но... Смяна на формата. Виждаме, че формата е хермафродитен. И не знам как да го нарека. Идиотски е. Не работи. А какво значи да работи? Защото ето, тук аз мога да влезна с 4 въпроса към тебе. Първото, какво значи да работи този формат? Първо да се намалят мачовете, които са безинтересни. Тези мачове са, има предпоставка да има чернотото, уговорки и така нататък, защото в тези мачове няма интрига и съответно контрола и, как да кажа, наблюдаваемостта, казах го, на този матч е съответно по-малка, няма да се обръща внимание, спокойно, идеално, правиме си там, щуротиите с голове, с обръщалки и така нататък. И това са предпоставки за такива неща. Добре, колко отбора трябва да остане това, за да с всичките мачове е интересно? 8, 10? 10 отбора. Да. И какво да се въртят 4 пъти ли? Да, или 4. Толкова, да, 4 пъти идват. И сега, ако ще правят формат с плейофи, защо е окей? Защото, примерно, последните 2 ще изпадат, ще се разделят на 2 петиции. Ще почна от изпадащите, че там е по-голям екшена почти винаги. И значи последните 2 ще изпадат, третия отзад напред ще играе бараж. И те ще са близо в точките и съответно ще има такива плейофи, ще се завъртят примерно по 2 пъти, защото съответно като са по-малко отборите, повече мачове и така. Първата петица, да си ги представим. Левски, ЦСК, Лудогорец, Черно море и някой от пловдивските. Примерно казвам. Да. Имаш гаранция за плейофи, които почти всеки матч имаш яко дерби. Това ще помогне и за отборите, които играеш всяка седмица на печен матч. Играеш всяка седмица интензивно. Ще се играе доста често сряда-събота. За мен това е голям проблем на нашите отбори, защото те не растат по този начин. Те, ако изиграят 2 мача за 5 дни, за тях е някакво страхотно, чудовно събитие. Те се изморяват физически, момчетата от капаха, какво ли не. Ама така го правят на Запад. Виждате, за една седмица някои отбори играят и по 3 мача и не се оплакват. Това според мен не е оптимално, защото дори на Запад отборите си играят един път седмица. Защото, примерно, Ботев Враца е окей да играе сряда-събота. Обаче за Лудогорец, ЦСКА и други, които играят в евротурнирите, изведнъж програмата става кога и как да го играем. Затова ще се съберат и те ще се разберат за формата. Формата сега го определя Съюза. Че им се правят услуги или това ли имаш преди това? В смисъл да... Не, имам предвид, че да речем един Лудогорец, ако трябва да играе по принцип в първенството 2 пъти седмично, като му се добавят мачовете за купата, като му се добавят и мачовете от евротурнирите, и това знаете, че зимата те ще имат сигурно 4-5, ако не е повече отложени кръгове. Понеже през есента те няма кога да ги изиграят иначе. Добре, чакай сега тук. Добре, това влизаме в някакви такива сметки, това така. Тоест за тебе, ако върнем, в смисъл, да, може би е така, може би има място къде да се набутат тия мачове, но просто ще станат много начесто. Но така да е, в смисъл това, в крайна сметка, това според тебе ще направи първенството по-гледаемо и по-интересно, когато се намалят отборите, но пък ще имаш
В смисъл... Напечени мачове, Влади. Да. В напечените мачове младите футболисти се каляват. Те не се каляват срещу Етър с извинение, че са шампиони от 91-а или срещу Ботевраца. Не, тук това са много съвсем друга тема. Тоест ти казваш, влизаме в напечените мачове и хвърляме младите в тях. Ами защо не ги хвърляме? Не знам. Това е вече въпрос на стратегия в самите клубове. Новите Стоичков, Сираков, Гонзо, Барбатов, къде ще се родят? В мачове срещу Етър и Ботевраца ли? Раждат се в дербитата. Имам предвид, той ако се е доказал на ниско ниво, ще го взема до големите отбори. Но примерно до Горест няма да пусне Иван Георгиев, примерно, десен бек срещу ЦСКА, само защото е млад. До Горест тогава да закрият школата. Даже ги призовавам да го направят. Няма никаква файда от тази школа. Имат само втори отбор, който поддържат. Примерно, пак давам пример с западен отбор. Едва ли Арсенал, да речем, ще пусне за ляв бек Лино Солса, при положение, че има Зинченко. Арсен Венгер харесва това. И така нататък. Не, той Венгер ги пускаше, защото изплащаше стадион. Нашите тук нищо не изплащат. Викаш, сега го изплатихте вече, няма проблеми. Ако някой е добър, той ще си наложи. Нали, може да не е веднага в грандовете, но ти ако блестиш за Крумовград или пък за Ботевраца, след една-две години ще дойдат ЦСКА, ще вземат и ако става нещо от тебе, ще си титуляр. Ако не става нещо от тебе, ще продължиш да си цъкаш в Берон, например. Защото това, че някой е младия българин, нищо не значи. Аз ще взема с думи на Стоичков от едно време, че развитието на един футболист е 10% талант и 90% работа. Ние го караме няма талант и ако не вкарва толкова работа, що да играе? Не всеки се е родил научен. Има си основни постановки в футбол, има си основни, методики в чисто физическото развитие като организъм на човека. Ние не знаем буквално как растат децата ни. Сега ще ви дам пример тук в Югозападен университет, който става известен покрай друга линия напоследък, но там в момента има една доста интересна техника, която можеш да отидеш и да си малкото ти дете на 5-6 години, което е в момента, може да му направиш изследвания и да видиш в бъдещето той как може да се развие физически. Ако се развива оптимално като човек, без да страда от болести и такива неща. Дали ще бъде висок и мускулест, дали ще бъде висок и слаб, дали ще бъде набит и мускулест. И съответно според тези изследвания, за да видиш какво ще бъде детето ти в бъдеще като възрастен човек, ти може да съответно да те ориентират тези хора какъв спорт може да практикува. Било то футбол, борба, баскетбол, волейбол. Според габаритите му, съответно и съответния спорт може да запише. И вече това дете, ако има чисто физическите качества за съответния спорт, окей, може да го смятаме като един скрит талант, с който има потенциал и при добра работа може да стане от него спортист. Още в ранна възраст. Габарити, какво значи да има подходящи габарити? Двуметрови борци, виждал ли си? Ян Колер беше 200 и колко сантиметра, Фанти Касора беше 160 сантиметра и двамата са футболисти. Така де, нормално сега има изключения като навсякъде. Но в смисъл това са такива по-принципни положения, които могат да бъдат ориентир за хората. Мога да го дам като пример, което е нещо положително. Малко комично от това, че някой българин не трябва да играе. Покажи качества и ако не ти дава шанс в ЦСКА, точно както на Стоичков не са му давали шанс в не помня кой отбор беше, той отива в Хасково или в Димитровград и там си играе. Показва, че може. След това вече блесна на голямата стена. А те нашите точно това разчитат, че аз понеже съм българин, сега ще играя, не знам защо, и оттам нататък не ме интересува. Преди години го пробваха това да започва българин в състава на всеки отбор от лигата. Никой от тях не помня да стана нещо, кой знае какво. Нито Георги Терзиев, нито Доминик Янков, нито Цаката е не да почва той да влезне 15 минути в края, ако реши мача с 2-3 отигравания с асистенция, гол и така нататък.
Не е цаката да... Ето, ако вземем сега така най-актуалните футболисти, Дани Наумов или пък Кирил Десподов или Груев, никой не им е бутал така, понеже са българи, айде почвай да играеш. За Десподов не съм съгласен. Помниш ли Стоичков, когато беше треньор на Литекс? Той го лансира Десподов на 18 години. Десподов си почна от академията на Ловеч, там си проби, там си блесна, после го взеха Цецка, после ти на Запад, после го догоре. Груев пък в Германия все пак някой повярва в него. Кой? Груев. Едва ли в Германия имат правило, трябва българин да играе. Не, казваш качества и играеш, това е. Окей, късмет имал, случил на момент, никой не мога отрича. И едно не. Желавам му от все сърце да стане. Тоест ти казваш късмет и момент, а според мен е по-скоро наистина супер много работа, плюс късмет и момент. Германската школа е школувала баща му, който със сигурност според мен не го оставил да мърда и да мисли за някакви други тъпоти. Не може да сравняваме Германия. Всички искаме да играят българи в нашите отбори. ЦСКА, Пешки да е пълно да видят с 11 българи трябва. В същото време обаче почти никой не иска да гледа националите. А там са само българи. Друго няма. Значи ти в матча на националния отбор виждаш повече българи, отколкото ако гледаш примерно две топ дербита от тази група. Ботев Локо и Левски ЦСКА, има по-малко българи общо. Влади, лепни го като такова мото на подкаста. Не знам, да. Има нещо. Аз също с Ботев и Локо честно казано, не знам, нали, имат ли пак така яко чужинци. Знам, че Берое са вече латино отбор. Нали, но да. Ботев мисля, че дори дубъл им е сериозно напълнен с така... Какво? Не нашинци. Ботев дори дубъл е пълен с африканци. Да. Ето, нали, аз си спомням гостуването им по Благоград, когато биха с 3-4 на 1 или 4 на 2, не помня, и те освиркваха собственици футболисти, обиждаха ги и българи, защото бяха само чужденци. Те даже по едно време почнаха да скандират за Пирин. Да, това се е разиграло пред очите ми, да. Но факт е, бяха там, но не подкрепяха отбора си. Което нямало. Нека играете чужденци. Обаче, кажи каква е стратегията на клуба. Прямо, ще налагаме българи, какво ще ги продаваме на Левски ЦСКА и Лудогорец. Ще развиваме чужденци и после ще ги продаваме на Запад. Или пък като Лудогорец ще се наблъскаме с скъпи чужденци, понеже гоним резултати. Има 2-3 клуба с някаква стратегия и идея, другото ясна стратегия, да. Толкова, да. И те не знаят за какво се борят повечето. Да. И всичко е, сега почваме, тук до 6 месеца, ако имаме добри резултати, всичко ще върви, ако не, мога и да се разпаднем. Често срещано. Да. Ако бащите са нещо размисли, отбора приключва. Да. Примери колкото щеше и продължават да се бълват. Добре. Искаме ли още в тая посока да се чешеме или искаме да обсъдим? Ние може да се чешеме до утре в тая посока. Можем. И всеки да дърпа в 15 различни посоки и става... националите, да минем към Танзания и България. Чутовен матч. Кога за последно сме играли с африкански отбор? Спомняте ли си? Контролата Стюарт 2010 ли беше? 10 мисля, че беше, да. Уговорен матч. Бил е уговорен, ама нали, съдята е прецакал нещата. Мисля, че тогава бяха 2 мача, пак е така в една пауза. Единият с Естония, другия с Южна Африка и той с Естония мисля, че дори беше изваден в букмейкърските списъци. Официално признато от FIFA като манипулиран матч. И двата матча уредени от агенцията на Дантан и Коцемаца. Поздрави на Боби Михайлов за една снимка. Да, един човек, дето се бяха снимали на Нова година малко преди тия матчове, но всичко е точно. Точно. Да. И тук поне може да споменем, че FIFA така
организира тези турнири, така че може би ще е една идея по-често. По-несъмнително. Говорим за настоящия турнир, който... Да, FIFA World Series или как. Да. FIFA не бил да ги обвиняваме. В смисъл, те винаги са алчни за пари и си търсят още някакви възможности да разширят географията и съответно, ако могат да маркетинг, на тях им работи. В смисъл, няколко държави дали ще играят някакви мачове под егидата на FIFA или UEFA. Даже си чувства, дали една FIFA не е малко изкривено, нали, по-добър вариант BFC. После като се избира президент, дали примерно Вануато, понеже са му уредили да иде до Шри-Ланка и са му платили хотелските разходи и така нататък, дали те нямат техния глас да го пуснат да прави един човек. Нали, колко познато звучи. Малко така, иначе защо FIFA се занимават да организират турнири от 10 континента в 15 държави? Едва ли толкова ги бърка за това отборите да срещнали отбори от други континенти, да обменят, нали, футболна култура и така. Това са глупости. То като се замислиш, 90% от тези отбори, които сега ще вземат участие в този турнир, те няма как да се класират даже на континентално първенство. На континентално, не за световно. Ами това смисъл, в Египет е така Там са силните отбори. Там са Египет, Хърватия, Тунис и не помня още кой, които са поне на континентално, като, нали, сложим Хърватия на световно ниво. Това са приличните отбори. Тоест това е варианта на същия турнир, който ние, България, ще участва, само че в Египет. Да, мисля, че са общо 8 турнира. И те са различни места в света. И те са общо взето направени, в смисъл, за да се запълнят едва ли не календарите на тия държави, нали? Така, нещо такова. Да, държави, които не са успели да си уредят контрола или не могат, нещо такова. Чудесно. Звучи като българско. Звучим като някакви инвалиди сме, все едно не можем да свършиме там, нямаме ръчички да си покрием основните жизнени функции. Не мога пуснем един имейл. Идва социалния асистент в ролята на FIFA и ни слага да седем, да хапнем, да пием. Не преди 2 години ми ще опряхме до FIFA. Боби преговаря с някой за контрола, не стана и накрая FIFA служебно ни назначи и контролата с Гибралтар, ако не се лъжа. Може и с Сан Марино да нещо такова беше. Гибралтарците, да. Те бяха. Понеже в календара си има, да речем, 6 дати. Добре, Танзания. Казваме пак, 21 е днеска, т.е. Танзания, България е утре в 3 след обед, нали така? Да. Точно така. Много интересно. С какво според вас могат да ни изненадат тия танзанийци? Чудите ли се? С скорост и физика. Тичане и физика. Нали, това е. Обаче... Не, аз наистина, Танзания... Нула познание. Ние нямаме отговор срещу такова нещо. Ние почти срещу нищо май нямаме отговор. Така ми се струва, не знам. Те май играха на тази годишната африканска купа. Поне групите да е. Ма гледал ли си? Дали прескочи? Гледал си някой текен матч? Чак гледал, но нали, гледал съм ги, че ги има в лайв скоро като участващи. Всякакви резултати постигнаха, не мога да кажа, но там бяха. За разлика от нас, те са ходили на континентално първенство в скоро време. Та в Африка май е по-лесни от на европейска да се класира. Пък и тук в Европа имаме някакъв футбол, докато в Африка е малко... Имаше някакви Гвинеи, които се бяха класирали. Мадагаскар, мисля, че 2 поредни купи на африкански нации се бяха класирали. Намибия се беше класирала. Те увеличиха, да. Те нали увеличиха и бройката. Бройката качиха, да. Стана много... Почти, да не го казваме супер лесно, ама нали, много лесно вече. И улесниха доста. Качество, да. Отделно преди време. Почти невъзможно да е някой фаворит да отпадне там. Мисля, голям брой от третите също продължаваха напред. Точно, така, Кот Дивуар така се класираха напред, като трети отбор. Да.
Те Кот д'Ивуар направиха в газ първенството. Трети отбор спечелиха турнира и то без треньор. Страшно. Все едно Италия, както с 3-0 равенство излиза от групата и става европейски или световен шампион. Примерно. Нещо такова направих. Случва се, да. Та не знам за вашите песимистични очаквания, но аз мисля, че поне Танзания ще ги бием. Не за друго, просто виждам някакъв така импулс при след мината на Кръстайч. С Кръстайч откровено си очаквах равенето не и да паднем, но мисля, че сега има поне от тактическа гледна точка прогрес в националите. Мен ще ми е интересно дали, защото ако приемаме, въпреки че няма много логика в това, ние да сме отбора, който трябва да води играта, нали така? Ние сме класният европейски отбор. Срещу нас излизат някакви от Африка. Можем ли да кажем... Да, можем ли да... Обаче, ако погледнем доли на хартия, ще се окаже, че един от тях е в Алавес, един е в Италия, в Монца. В смисъл, пак ще се окаже, че май играе в по-добри отбори. В смисъл, не знам дали е така, просто импровизирам в момента. Обаче, има ли този отбор идея как реално да създава игра, а не просто да се е събрал и да отбива удари и да чака на контратака нещо да направи. Аз мисля, че няма този отбор такава идея, но да, може би, ако го гледам матча, това ще ми е интересно. Можем ли всъщност адекватно да градим игра? Постепенни атаки, а не както с Сърбия и Унгария на контратака да чакаме. Ние там Извиняй. Спомнете си матча с Литва, гостуването. Да, гостуването 1-1, когато литовците имаха червен картон още първото полувреме и ние цяло второ полувреме нападахме и единствено дето направихме 20 корнера. Да, там бяхме. Това беше матч, в който водихме играта. Там още бяхме с Кръстайч, при който целият период то си личеше, че не вървят нещата. Имаше някакви такива мачове, както с Сърбия на мускули изкарани, но като цяло си личеше, че или не го разбират футболистите, или той си е слаб треньор, някак не се получава. По средата е някъде истината за този период, но както и да е, той е в миналото. То мачовете с Сърбия и Унгария не бяха ли при Илиан и двата? Да, май. Да. Той тогава така блеснахме да се каже. Ама така да е. Точно нас това не е силата. Вече като няма... Като не се класираме, тогава отпушваме. Минало е решителното. Те и сърби, и унгарци, реално хикса им беше достатъчен. Тоест, те не е трябвало да ни бият на 100% задължително. Така че малко си слагаме, според мен, повече лаври, отколкото трябва за тия мачове. Някакво такова. И пак тия мачове нищо не решават за България. На Унгария си беше важен матч. Те в последните ми ще измъкнаха фикса. Мисля, че да. Сърбите, те черногорците чакаха. Защото черногорците тогава не биха и затова не им беше задължителен матч. Те бяха на изчакване. Има го и това, че пък ние в много по-безсмислени мачове сме си падали, така че дали без заряд, това си Унгария и Сърбия, бих казал големи отбори, участваха и на европейско, и на световно сърбите, така че не трябва да се отнема и от това, че сме постигнали позитивен резултат, да го кажем. Може, да. Съгласен съм все пак да има някакъв вид кредит, но да не се лежи на него. Защото едно е да вземеш хик с Унгария, друго е Литва да дойде човек по-малко ти прави тики-така на националния стадион. Това беше факт, май. Те май ни биха тук, нали така? Да, те им изпуснаха. Мисля, че и голи им отмениха. Моеха много повече разкости. Мисля, че Литва, сега нали? Говориме за някаква държава, която там се играе баскетбол. Да. Основно. Националите им цъкат на смисъл националния стадион е с изкуствена трева. И така, беше изкуствена тревата. Добре, реално ние дори да тръгнем от тази позиция на фаворит на хартия и така нататък, с какво ще ги изненадаме тия африканци? С какво ще ги мачкаме? С техника, с физика, с тактика? Според вас как мога да го изтръгнем този матч? Защото аз повече от Хикс не виждам в този матч как ще ги изкараме. Не виждам победа. Не смисля, че извършвам поне на чисто индивидуална класа, защото
колкото и да са зле нашите футболисти, мисля, че има поне 4-5 човека, които на средноевропейско ниво могат да играят. Средноевропейско ниво? Да, като сложим Груев, Десподов. Те за мен не са на средноевропейско ниво. Не, имам преди средноевропейско, не ги броим да играят някъде в топ отборите, Висшата лига или Бундеслига и така нататък, но един Груев, примерно, според мен, ако Лиц влезнат в Висшата лига, може и там да играе като голяма. Десподов също в един пашкар или средняк в Бундеслигата, да речем, също може да играе. Отзад имаме това са май. няколко защитника. Валю Антов се бори за влизане в серия А. Да. Недялко. Ама него постоянно си го подхвърлят като някакъв горещ картоф. Айде на той, айде на Болони, айде на Монца, айде на Кремона. Не знам, ако имат намерения за него и се класират в серия А. Окей, да, защо пък не? Той все още е доста млад, нали така? Млад, 23 години вече сигурно. Бива да е. В смисъл, до година-две. В смисъл, ако до година-две играе все пак, да кажем, в серия А, това ще е добре, да. В смисъл... Това е момента му да стане да направи кариера на Запад. Стигна и 26-7 вече. За какво да класата имаме, според мен. Нали, да бием Танзания имаме класа. Отделно тактиката, според мен, е вече 60-70% от футбола в днешно време, така че ако оцелиме и тактиката, което мисля, че Илиян Илиев може да го направи, мисля, че може да бием Танзания. Защото да речем една битва. Тактика според тебе? В смисъл, кое е тактика? Как да си подредиш играчите, каква схема да излезеш и така, като ти може да имаш Лео Меси в отбора, но ако ще играеш с дълги топки и центрирания, няма как да се получи. Ясно. Добре, както Кръстаич пробваше, мисля, че като ляв бранител да играе Груев, нещо такова, което в смисъл... Той беше тип Джон Стоунс. През цялата защита вървеше. Да, не беше някакъв опит за Пеп Гвардиола това, да бъде все едно ляв бранител да започва, обаче да влиза в центъра и да разиграва и не знам. Да, изнася топката, като разиграваш халф. Страшен прием беше това. Но... То не е лошо като идея, защото нали Пеп го прави, ама не знам. В смисъл не знам как е работил в България, защото верно не съм ги гледал тия мачове, които... Ето е така, аз ще дам пример с Арсенал, тъй като тя ги следя най-много. Артета го пробва също с Кивиор, когато Зинченко се контузи. Точно също. Левия бек да влиза вътре към средата на терена. Обаче Кивиор това не може да го прави. И Артета не продължи да казва, че Кивиор ще играе, нали, въртат бек, ами каза, окей, тогава Кивиор се остава в отбрана, Бен Уайт от другата страна, той ще го прави това нещо. И Кръстаич трябваше да му светне, че щом Груев не може това да го направи, или трябва да премести Груев в халфовете, или да търси някакъв друг вариант. Защо не може Груев да влиза в центъра? Той това му е титулярната позиция. Да, това е, че той трябваше да си играе халф Груев. А той го пуска ляв защитник, който, не знам, да открива към фланга, да влиза към центъра, не знам точно какви му бях функции. Ясно, да. Смисъл, да. Така да. Добре, значи надеждите са ни в Илиян да направи добра тактика за матча, пък вече тия топковците. Да слушат. Голямо влияние върху мачовете, защото виждаме и с Петър Хупчев, като беше начело, и с Любо Пене вече се връщам 5-10 години назад. Тогава имаше резултати. Кажи речи същите футболисти, подобно качество, имаш, нали, не сме се класирали никъде, обаче имаш някакви резултати, нещо се получава, някакъв процес върви. Докато иначе с Ясен Петров, с Георги Деменчев беше едно такова... Викнаха едни момчета. Любо бяха последните квалификации, в които до последния матч имахме теоретични шансове. Ние вече на това се радваме, че до края сме успели с шансове да стигнем. Да, в смисъл да имаме шансове, не реално да се борим за местото. Защото докарал на матч от европейското. Така. Ние сега след третия матч за нас квалификациите приключват без значение европейско с 56 отбора или световно 48. Да. Мисля, че да оцелят правилният треньор е едно
50-60% от работата в националния отбор. Да му дадат карт бланш на Илиан. Аз това само искам в момента, от гледна точка на треньора. И вече той, в смисъл да играе с такива момчета. Окей, хубаво, аз пак съм привърженика на младите, но трябва да има и някой, във всяка линия да има по едно старо куче, опитно, тип, сега виждам, че Георги Костадинов е върнал, това за мен е добър ход. Да има един, в смисъл Антон Недялков сега е контузен, нали? Мисля, че още не е на 100%. Да, примерно, ако го имаме него и е здрав, той е 30 годишен в момента, пик, трябва да е в пика на кариерата си, сега вече, според форс-мажорни обстоятелства не е, но пак казвам, покрай такива няколко фигури, 3-4 по-опитни, да градиш заедно с малко по-младите, пак и Чочев също ще вкарам в тази конфигурация, да оградиш и с млади и перспективни играчи, да ги окомплектоваш като отбор, да ги шлифоваш, да ги гелосаш или както казват някъде даже и наистина да почнем да едни квалификации просто казвате нямаме надежди за класиране, градим отбор, толкова са. Ето, не вече ли това на миналите квалификации? Или... То след първите два мача... И сменят треньора. И се смени треньора, да. И сменят треньора, ето това е идиотщината. Дай му шанс на този треньор да си изпълни до края това. И това е хубаво като идея, но не винаги работи, защото ако видиш, че някакъв треньор, ето са, ако Кръстаич се използваше, да кажем, това, което ти го казваш, какво трябваше да го оставим да си изпълни там договора. Кръстаич беше грешка още от назначението си. Ама добре, ако влеземе с твоята нагласа, значи трябва да го оставим до края. Демек, той копае надолу дъното, обаче ако сме принципни, спрямо този принцип, трябва да го оставим все едно. И следващия... Окей, сега като е Илиан, добре. Да. Сега като е Илиан и ако той тръгне с 3 загуби, трябва ли да го оставим сега до края или не трябва да го оставим до края? Да кажем. Да кажат, принципа... да излязат да кажат. Да му се даде един период, в който така тестови. Може да запише и 4 загуби. Сега Илиан може да падне и от Азербайджан и от Танзания, но ако се покаже игрово някакво развитие. Нещо така да се види, да ги видим да се борят нещо, да има план в тия хора. Дори да падат след гола, поне да си удрят малко, да се хващат за главите, да видя, че очите им се насълзяват, тъй като някакви примирени ученички, дето са им свалили гащите. Чудат се на къде я погледнат. Играта се получава, или боли за националния отбор. Десполов е изтървала 4 положения, в същото време на Дюлгеров при гола топката му минала през ръцете. Това не значи ли, че треньора е виновен. Тактиката е сработила. Вече са индивидуални грешки. И в същото време, както на Георги Миланов преди години един гол срещу Италия, така вземе, че влезе, това не значи, че треньора е супер, защото сме били 1-0 с такъв гол. Това значи, просто му е бързал. Получило се, да. Това е гола, да. Но смисъл това, че примерно през останалото време не си допуснал гол, пък е добре, нали? Тоест, да, обаче ако сте направили 10 положения чисти пред вратата и само просто се изпасили, това значи... Точно така. Да. Абсолютно, да. В смисъл, монетата има две страни, нормално. Гледането само резултатите, то е според мен е привично на най-повърхностния фен, който... Това е че нашата игра е ние сме тактически неграмотни, ние сме небоеспособни, не сме подготвени физически за цял матч да си разпределим силите. След 50-60 минута ние сме до тази щета. Да. Добре, смятате ли? Айде така да го кажа. По-скоро аз не смятам, че Илиан може да е прогресивен треньор. Тоест той може да е реактивен треньор. Едно малко Диего Симеоне. Даже Диего Симеоне вече еволюира малко, ама да кажем едно малко Жозе Мориньо или като Петър Хупчев, подобно нещо. Тоест, той може да окомплектова отбора и да сме трудни за щупване, трудно да получаваме голове, но трябва ли да градим... достоинство. Според вас, окей ли е там да тръгнем като идея и като път за развитие на национала, защото другото пък е да се опитваме да бъдем проактивен отбор,
което мисля, че Кръстаич в някаква степен се опитваше да го прави и то също не се получаваше. Това го има, че в смисъл, ти ако сетиш за големите треньори, ако щеш Гвардиола, ако щеш Клоп и така нататък, аз пък тях не ги виждам да работят с национален отбор. Понеже те си имат едни идеи и те напасват футболистите според идеите си. Примерно на Гвардиола му трябва един къв си нападател, той взима той или той. Докато в националният имаш един ограничен избор от играчи и по-скоро нагласяш тактиката към футболистите. Ние не може сега да искаме да играем тики-така Барса от преди 10 години. Да. И в същото време напред да имаш Лукас Петков и Ивайло Чочев. Няма как да стане. Ако имаш футболистите, окей. Да, има лойка в това, да. Защото пък и отделно ти нямаш и никакво време да с тия играчи нещо да им реално... Не, ти имаш ограничено време с тях. Колко един лагер, 10 дена, я има, я няма. Да, и това са дни, в които имаш мачове, нали? Не е просто да съберете да тренирате, ти да ги учиш какво да правят. Националният отбор играе един път на 3 месеца. Пример. Да. Ще се видите 4 пъти в годината за по 10 дни. Така, няма странно да играе по-дефанзивно, тъй като дори големите отбори като Франция, Англия, кога ще изпускам, може да си спреш те си цъкат по-дефанзивно. Доколкото мога да кажа, че за тях играят дефанзивно. Между другото го има и има го и другото, че световно първенство почти винаги се печели с... не световно, а голямо първенство. Почти винаги се печели с много пестелива тактика, с по 1-0, с такива някакви... Дори, Франция, примерно. Сега, примерно, Аржентина последната година беше изключение, защото те така си мисля, такива са ми спомените, че не играха затворено или дефанзивно. И пак успяха да станат световни шампиони. Те играха, защото беше последния шанс на Меси за световна титла, затова играха. Да се запазили изобщо. Да. Иначе, в смисъл Франция, ето пак с тия ебати играчите, обаче с много пестелива тактика, можеха и те да си станат пак. В смисъл, биха доспи на финала, всичко можеше да стане. Да, те там 120-та Кол Муани беше вкарал. Да, още не я вкара тази топка. Както и да не влизаме в други въжделения. Той според мен има най-златното поколение на Англия от 2006-та, може би. И той пак е един такъв предпазлив, да им бия се открие. Да. Като цяло сякаш футбол повече мина към стремеж да не допуснеш гол, отколкото да надвкараш противника. Всички искат резултати. Това е. Всички искат да стават шампиони. Не може. Само един ще е, други ще е втори, трети ще е еди кой си. Това е. За съжаление, резултатите много изместиха фокуса на футбола. Вече никой не гледа красотата на играта, удоволствието от играта за футболистите, за феновете и така нататък. Всичко е вече прагматизъм. Има прагматизъм. Но не бих казал, че е всичко, Даже мина малко ерата на... Ако кажем, че златната ера на прагматизма беше ерата на Моуриньо по-скоро. Която си отиде. Всички го плювате това Моуриньо. Само заради факта, че направи Реал Мадрид от безпомощен срещу Барселона отбор до отбор, който да биеш 4 гола на No Camp. Добре, си заслужава да го има. Аз не казвам, че не заслужава и че не е дал супер много на играта. Просто нещата, в смисъл, винаги има цикличност. И ако останеш в това, което... Тоест, на него нещо му е донесло успех. И той е бати успеха. Нали? Безспорно, един от най-успешните въобще в историята. Но той просто остана в това нещо и продължаваше да опитва да... И може би ще продължава, защото още някой отбор ще се излъжи да го назначи, според мен. И ще продължи по същата стратегия, която е работила 2003 година. Обаче нещата вече са се завъртяли. Той пребори, между другото, това е проблем, че той изтисква отбора. В смисъл, първия, втория сезон всичко е цветя и рози, обаче винаги дойде ли третия сезон, нещата рязко рухват от всякъде надолу, деградивно. Точно, това е мой проблем. Магията на третия сезон при него е... Защото, примерно, един Симеоне също е дефанзивен треньор. Обаче
си гради, надгражда, нали, над тактика, над всичко. Има едно постоянство, като Маурин е като фойерверк. 2 сезона всичко е бум и после пепел. И много ме кеф. Извинявай, да, кажи. Алекс. В смисъл, да, много се отклонихме от темата, ама задавате ли си въпроса в тия турнири, дава ли се някаква купа? Мога да вземе купа. Представете си едни-две победи. Представете си едно тръгване с купа за Георги Иванов като президент на БФС. Няма. Нищо, даже и парични награди няма. Ох, слава Богу. Май са такова ли? Има ваучери за Фантастико, мисля. Берекет. Ваучери. За първите по 100 лева на човек, за вторите 60. Доволно. Така. А мен ме е по-страх от Азербайджан. Танзанийците как иди приди, ще ги преживееш. Те ще ги, може да не ги срещнем повече, обаче Азербайджан мисля, че ще ни съсипят. Аз не се лъжа, Иво беше споменал, че Азербайджан били не знам кой. Швеция преди няколко месеца 3 на 1 или 4 или нещо такова. Да. Това съвсем си означава, че ние не сме доминиращия отбор по никакъв начин. В тази група, да. Години треснахме Швеция, София. Мисля, че пак беше 3 на 2 или 4 на 2 нещо такова. Пък Швеция сега е слабичка, не е Швеция от преди време. Ти мисля, че и от Азербайджан мога да изкопчим нещо. Преди години, ако не се лъжи, играхме с тях и ги бихме в едни квалификации на 2 пъти. Не Божидар Краев. Кой в карато е? Тот май това ни останаха единствените победи срещу Азербайджан. От този цикъл имаме ли победа? Май не. Чакай, не бехме ли с някакъв опашкар, тип Гибралтар? Нямаше ли Гибралтар в тази група? Имаше Гибралтар. Май ги бихме един път, а пък гостуването там... там направихме хикс. Да. Сега защо забожеш поредни кола в сърцата? Наистина, смисъл... Дай да говорим в настоящето. Настоящето да видим как ще е. Защото Азербайджан мисля, че са домакини на този турнир, нали? Да. И те съответно пък ще искат. Да, азерите там, грузинците, ти арменците си пълнят стадионите и матча срещу нас ще бъде брутален според мен. И сега веднага оправданието е, че нашите играчи не са свикнали да играят пред толкова много хора. На такива публика, да. И ще са стресирани много момчетата и затова да не им се сърдиме, нали? Да, и пак се връщам на това, че момчетата не играят на печени мачове, не играят пред 30 000 на Василевски всеки уикенд. То няма, то в България няма. Аз сега погледнах между другото кой е треньор на Азербайджан, някой си Ариф Асадов, извинявам се, но не знам нищо за този човек. Което е хубаво, не е чужденец, няма да е преднесъл нещо, кой знае какво, както беше Вили Саньол за Грузия, ако не се бъркам. Да. Така че, мисля, че те са от нашата черга. Да видим. Ти си оптимистичен, аз съм песимистичен по-скоро, но без да знам нищо. Нали гледате азербайджанския Лудогорец Карабах? Шави Алонсо щеше да изхвърчи от коя в Лига Европа ли играете? Да, между другото. В смисъл... Хората наливат здрави пари там. В футбола. Нали, сега пак не знам. Между другото, не че съм го проверявал, но ми е попадало, когато съм гледал такива, нали, Мъри, като беше примерно. Той май пак в Карабах беше, не беше ли там? Той беше по Казахстан. Добре. Но, примерно тия отбори, да кажем, играят по Шампионска лига или Лига Европа, там където се завъртат. И какво става? Има нали някакви бразилци, естествено, за напред. Обаче има поне 4, 5, 6 момчета, които са си местни. В смисъл, обикновено в защитата, да. Това е окей, нали? Обаче, ето дори, нали, това са отбори, дето, нали, ето сега стигаш до някакъв кръг в Лига Европа, играеш Шампионска лига, т.е. това е отбор с класа, не е така, нали? Играе редовно групи. Да. Почти всяка година. Така да е. Смисъл, ето. Нали, пак по ная тема, нали? Те са абсолютно огледални. Смисъл, абсолютно същата работа. В смисъл, че играят по групи?
Да, пак имаш един отбор, в който са наляти пари, има някаква мисъл как точно се наливат парите и основното ядро от играчите от чужденци. Да. Но там има повече местни. Да, че там все пак има повече залагат на местните. Докато Ама той в Лудогорец, ако се върнем преди години, също имаше доста българи. То реално това бяха и най-силните. Но това бяха готови играчи. Не техни. И това е така, да. Мишо Александров, те, ако не се бъркам, го бяха взели от Академик София. Но преди това той е юноша на ЦСК, ходи в Дортмунд, игра къде беше там. Юноша не знам си какво, обаче нито Левски, нито ЦСКА, никой не се е сетил да го вземе, Владо Стоянов, дето беше у Шериф. Светло Дяков също, като имаш завършен играч, грандовете си чукнат така и казват, това ще ми свърши работа, защото да не го взема. Там ще взимат, не знам си кой, не знам си, и после какво стана. Абсолютно същия процес е. Примерно Нефчи, Баку или Карабах след 2-3 години. Пак ще напълнят с чужденци и ще станат сигурно както Шахтьор Донецк, който поведе хорото с бразилците и продавите в Европа. Не. Шахтьор Донецк има 200 милиона бюджет, ние не можем да сравняваме с тях. Да, им преди помален вариант за източноевропейските отбори. Това е. Наливаш пари с горе-долу някаква мисъл, купуваш качествени чужденци, обаче ги купуваш, не ги търсиш от 10 свободни агента един да стане и така стават резултати. Записвайте, господа от БФС, записвайте. И от клубовете, БФС-то майните, тех не ги интересуват бразилците. И така, добре, като цяло този турнир не ми харесва, ама и това ще трябва да го преживеем. Искате ли да сложим по някакви прогнози примерни? Какво очакваме, да. Като, примерно да кажем, ако кажем, че 3 точки е победа, 1 точка е хикс, какво би могла да вземе България? Примерно. Съвсем така ми идва като идея. Аз примерно гръм като 6 точки, като единствено Азербайджан според мен мога да ги спъне и да вземе някой хикс, но очаквам на 100% България да е без загуба на този турнир. Окей, Алекс? Аз ще се хвърля от другата крайност. В смисъл, вярвам на Илиян и смятам, че ще се доберем до престижен хикс с Танзания. 0-0 или 1-1 го виждам този матч. Докато с азерите, смисъл, те нашите от първия матч ще се изтощят. Те ще се изморили много, да. Не, психически. Физически не ги питам как ще са. Но психически ще се хвърлят първо срещу Танзания да не омажат пейзажа, а вече срещу Азербайджан спокойни ще ни напълнят кошницата поне с 2 гола. Ще загубим там. Съжалявам, не съм си представил като дете, че ще правя такива прогнози за националния отбор, но... Така е. Аз съм по-скоро с тебе, да. Бих казал 1 точка максимум. Максимум 2. Не, 1 точка от турнира. От Азербайджан падаме със сигурност. А пък Танзания... Не, Танзания може да ги биеме. Тук вече, аз съм си затворил очите и се опитвам нещо да оцеля, защото не знам какво е Танзания. Така че, да. Но... Чакай, фишовете върват ли ти, дето ги пускаш напоследък? Не, между другото. Окей. Трябва да направим една игра само с мачове националните. Това ще е най-трудната игра за печелене. И всичко на България под 2,5 загуба. Не за загуба, но че няма да бием със сигурност. Да, бе. Добре. Искате ли с нещо позитивно да завършим? Ама не, че го имам предвид, ако някой от вас има нещо. Аз след моята прогноза, какво друго позитивно да кажа? По-позитивно от това няма къде. Изчерпати се позитивността. Това е добре, да. Това добре звучи. Наистина. Добре. Аз тогава бех лошия чичко през целия подкаст, вече час и половина. Ще ги закръглим скоро. Въпреки всичко, не знам, някаква
тъпа Надежда стои там и ме ръчка отзад и ми вика: бе, Гонзо, може и да е жив там дълбоко под повърхността на това, което гледаме всички и да се дръпне нещо от това БФС. Аз, нали, така до края на календарната година ще му дам време да видя какво ще направи. За сега няма да бъда критичен. Давам му един такъв... Някакъв прогрес, поне от кумова срама, заради протести от миналата есен. Да. Най-малко заради това. Нещо е така просто. Да е различно. Все си мисля, че нещо ще се дръпне, нещо ще се промени. Накъде ще вече е божа работа. Пожелаваме си го. Все пак сме хора просто, които можем да си чешем езиците по темата. Не сме тези, от които всъщност зависят нещата. Така че, да, като фенове, може би, си го пожелаваме и го пожелаваме и на тях, защото ако го направят по-добре за всички, и те ще са по-добре. В смисъл, това е много проста такава истина. А ако само теглиш чергата към себе си, ти да си по-добре, в един момент се сговнясва история. Тематичен завършик, харесва ми. Да, това бяха позитивните ми думи. Като напълно кратко обобщение, ние от Мисля футбол пожелаваме на Гонзо да мисли за футбол. Yeah.